Мили родители, ние бяхме манички деца, но сега сме големи и ще ви кажем. Не ни разглезвайте. Знаем много добре, че не можем да получим всичко, което искаме. Ние само ви изпитваме. Не правете неща, които можем сами да ги свършим. Не забравяйте, че не можем да се справим без вашето разбиране и насърчение. Отнасяйте се с нас, както се отнасяте към приятелите си. Ние ще бъдем също ваши приятели. И още нещо. Ние ви обичаме много!